Добро утро, това е всяка сутрин. Няма смисъл да ви казвам, че в студиото сме с Николина Чакърдъкова, а това е предпоставка за много добро настроение, повдигане на духа и разговор за българщината. Добро утро. Добро утро. Да си поговорим за всичко това, което трябва да си говорим именно в дни като днешния, след националният празник, да си поговорим за родолюбие, да си поговорим за това как да съхраним традициите и да послушаме, разбира се, и хубава музика. Да. С кое да започнем? С родолюбието. Най-напред да благодаря, че ме поканихте, нали, на Патерици след този хубав национален празник. Слънцето така изгря и във вашето студио, в кръга на шегата, разбира се. Родолюбието, да. Винаги съм го казвала, но не само го казвам, аз съм сигурно от многото хора, които и показва отношение към род, родина, семейство. Но в крайна сметка разбрах едно за пореден път, сигурно колкото повече остарявам, още повече и помъдрявам. Колкото това е процес, и да сме, да, колкото и да сме много без наистина национална държавна политика в областта, точно конкретно патриотизъм, родолюбие, самосъхранение като нация, много трудно ще се справим такива като мене поединично. Въпреки че хората ясно показват нашите сънародници индикации, че имат нужда от такива хубави неща, от памет, от примери и всичко това, което се е случвало в нашата история, като че ли там в миналото Ботев, Левски и тези наши герои наистина останаха за сега най-ярките и добри примери. Така че много така в навечерието на 3 март и на тези големи национални празници, не знам дали всички хора се замислят, но на мен ми дава много храна за размисъл един такъв праздник. Какво мислите вие? Ами точно върху това, че ако съпоставяме с днешно време, искам да си спомня дали има политик или човек, който е готов на саможертва, защото всичките тези наши истински герои, те не са измислени. Те са били на една такава млада възраст и те са направили саможертва и не за себе си. Преди всичко за хората да ни има. Да ни има като вяра, да ни има като българи, да ни има свободни, за да можем да изповядваме християнството, да си пеем песните, да си говориме на български език и така нататък. И като съпоставяме в днешно време, май не можем така в последните дори 50 години. Не знам дали има човек, който е бил готов да се жертва в името на нас, на останалите хора. Така че, пак ще кажа, тези празници на мене лично ми дават много храна за размисъл. Докъде сме стигнали? Понеже се заговорихме за саможертвата, това наистина към наши дни изглежда като нещо забравено и далеч от минало. Но в крайна сметка, как трябва да се афишираме и да отстояваме своите принципи? Защото това е важно. Едни чрез изкуството, други чрез политиката, трети в журналистиката. Въпросът е как да отстояваме това, което носим вътре в себе си? Ами, то се започва от, как да кажа, крушката има опашка. Стигнахме до тука, че нямаме самочувствие на българи, нямаме гордост от това, че сме българи. А кой ни го смаза самочувствие? Ами, в последните, сигурно, вече 3 десетилетия пълниме от прехода. Дори в днешни дни, недалече, само преди месец, спора дали е турско робство, дали е турско иго, дали е какво. И лека по лека, според мене, точно тези ценности, нашата история, която това е истинска история, тя някъде се изтласква в периферията. Учиме за всичко друго, но точно нашата история, точно ярките примери, тези хора, нашия народ, според мене, защото аз съм от това поколение, мене, аз така съм израснала, така са ме дъхали в добрия смисъл на думата, че българите, имало е хора, които са защитавали една територия. И какво значи това? Не само територия. Те са защитавали православие, вяра, свобода и така нататък. Докато сега, пак казвам, давам най-яркия пример от последните месеци. Как да се назове? Какво значение има как да се назове? То го е имало. Това не е измислена история. Има потърпеши, защо? И пак, има паметници. Има паметници. Това се е случило само преди столетия и не много отдавна. 3-4 поколения. И по това време е имало грамотни хора, които са описвали събитията. Те не са си ги измисляли.
И така, като слушам какво се случва, имам чувството, че след 50 години ще изкарат и Ботев, и Левски, и всички, които са се жертвали или са направили саможертва, едва ли не са го правили от любов към спорта. Просто е така нещо да се случва. Има, и давам обаче и друг пример, който, ако отидем тук в съседна Македония, Скопия, едни хора, които си нямат собствена история, и това всеки го знае, те присвояват елегантно, неелегантно, измислят си само Клеопатра, където ни си сложиха на площада, и те от най-малки до най-големи непрекъснато се дъхат, че всичко това е тяхно. За да може тяхното поколение да бъдат патриоти, да бранят и да уважават себе си. Докато ние пък го имаме и в един момент някъде го тласкаме и само дори на такива празници се сещаме за тези наши герои, как да ги кажа, но те са били обикновени хора. Те са били съвсем обикновени, като мен, като вас, но са се жертвали, за да ни има днес свободни. И ако могат да прогледнат сега, няма да са доволни от всичко това, което се случва. Предлагам да послушаме и малко хубава музика, да приповдигнем духа още повече. Това е Арена Армеец, 2014 година. Концерта. Ще видим кадри, разбира се, по-късно и от последният концерт през 2015 година, но сега Митро ле Митро. Винаги създаваш настроение на сцената, безспорно с танцовия ансамбъл, с това, което предлагате като 3D мапинг и още цялото това уникално шоу, което е с Марка Николина Чекърдъкова. Освен настроение, между другото, скоро гледах филм, който ние направихме за мен, отзивите на хората от концерта, от последния концерт в зала Арена Армеец, който беше на 17 декември. Тази година. Гледайки отзивите на хората, знаеш ли кое ме топлеше най-много и кое ме радваше? Кое? След концерта, ако беха интервюирани 30 човека, нямаше един от тях, който да пропусне да каже, че се е чувствал горд от това, че е българин. Нямаше човек, който да пропусне да каже, че по-голям и хубав български празник не са били. Нямаше човек, който да не каже, че един път в годината му се полага да бъде и иска да бъде истински българин. Оставяме всички останали чувства, нали, дали правиме веселие, дали настроение, дали си добра певица, дали шоуто, както го казвате, било на ниво. Но в
паралелно с всички отзиви, те завършваха точно с това нещо. И след всеки концерт си казвам, браво, че Чакърдъкова успя. Това за мен е било наистина едно, може би и най-важното нещо. Да накарам всички тези хора паралелно с това, че имат настроение, да се чувстват горди от това, защото все по-рядко ни се случва. Браво, Чакърдъкова! Как успяваш наистина да се заиграеш на най-тънката струна, да ги докоснеш емоционално и да кажат наистина, че са българи? Не знам. Това означава, че ти събуждаш някакъв рефлекс в тях. Сигурно е така, защото като гледам и кадрите, ето сега слушам една песен, къде е моето любе, само подавам тона и цялата зала пее. Тя иска да пее. Нека да се потопим малко в атмосферата и отново ще се върнем. Големи изпълни се това. Да, това ме радва, това ме зарежда. Знаеш ли, след един такъв голям концерт, винаги съм на кръстопът, уморена се чувствам и си казвам, Боже, имам нужда от почивка. И когато гледам, че ние сме причината хората да се чувстват добре, винаги си казвам, че трябва да продължавам точно в тази посока. Ако се пита от мен като артист, вече съм близо 15-20 години на сцената, човек има нужда от малко, дори и творческа почивка, но както казва един мой приятел, нямам правото да го правя, защото аз и още така определени хора трябва да поддържаме българщината, доколкото можем. Така че, пак казвам, не съм само аз. Има и много други колеги, които правят български фолклор по свой си начин. Хората си имат свои артисти, те са тяхна публика и всеки в крайна сметка си има фенове. Но се оказа, че ние сме едни от най-влиятелните така в този небосвод, на как да го кажем, които можем да влияем точно с български фолклор, по такъв начин на хората. Това, което ми направи впечатление, че имаше много хора с националния трибагреник, което също се е белег за това, че наистина съхраняват българското. Търсят го, отстояват го през наши дни, което наистина е похвално и е една голяма ценност. Защото в днешни дни виждаме с какво се изобилстват медиите, виждаме какви са повечето водещи новини, те са лоши и негативни, а това ни потиска. В един момент ни потиска и ни смазва. Да. А това пък е същото това, което правите вие и вашия екип, е това, което пък ни вдига. Това пък е контрапункта на всичко това. За съжаление, един път в годината, ама пък истински празник. През останалото време в годината ние не спираме. Ние сме по цяла България. Безспорно. И в малки, и в големи, в големи градове, но аз стигам. Знаеш ли каква е моята практика? Ако съм в голям град, примерно, ако имам време, непременно ще мина и през малки селца. Защото не винаги хората имат възможност да дойдат дали до Варна, за София да не говорим. Така че никога не пропускам възможността, освен в големия град, да се разходя и по малките селца, където там е най-мило. Там чак не могат да повярват, че тази от телевизора, която я гледат денонощно, нали, е дошла на крака, без значение дали са 100 човека, дали са 200.
И може би това са едни от най-милите такива, аз даже не ги наричам концерти, а така се събираме, защото на селския Мегдан, нали, да, знаеш, 200-300 човека. Ма там е най-забавно. Бе. Да, седнат. Даже последния път, не си спомням, бех в някакво село и преди да почна да пея, излиза говорителя на селото и казва, преди да почнеш да пееш, имаме да ти зададем въпроси. Казвам, добре, давайте. И така една беседа най-напред има с хората, сядам между тях, говорим си. И накрая им казвам, дайте сега си попееме малко, какво да ви изпея. Наистина, това са едни такива отношения, които, за съжаление, ние артистите понякога пропускаме. Точно близката връзка с хората, точно тази, която, как беше, можем да си седнем, да си говориме. Както много хора не могат да проумеят, че аз си живея в Гоце Делчев, че моите съграждани си пазаруваме в магазина, пък малко ще поклюкарим, пък тук на кафенце. Така че винаги съм искала да си оставя тази близка и топла връзка, защото, пак ще го кажа, аз не се чувствам с нищо по-различно от всички останали. Това всъщност е ценността. Това е най-важното в живота. Да не губиш същността си, да бъдеш себе си и да правиш една работа професионално, така както искат да я виждат твоите почитатели. Защото това е важно. А и каза нещо много важно. Това е възрожденска мисия. Срещата с хората. Това в днешно време много се пренебрегва от изпълнители в различен жанр. Събират се на едни други места, където естествено светлината, прожекторите и едни други интересни неща остават на много заден план. Именно това да си кажеш с човек блага дума, да му разбереш болката, да ако можеш да му помогнеш и така нататък. Знаеш ли във връзка с другия жанр? Аз съм убедена, че един ден, когато всички тези хора, които пеят поп-фолк и там, където пеят, начинът по който излизат, един ден, когато станат родители, аз имам само един въпрос. Кой е той? Дали ще пуснат своите деца, нали, на местата, където са те? И като виждат с очите си как, какво възпитават там, какво е, пак казвам, няма нищо лошо и в този тип увеселителни заведения и така нататък и от този жанр. Обаче трябва да си зададем един друг въпрос. Какво носи той след мене? Какво оставям аз след себе си? На какво ще ги науча? Какво послание пускам аз с това? Така че не знам дали те си задават този въпрос. Вали. Дали един ден като стана родител искам извинявам се, да си видя моето дете точно там. Така че Така, този бърз път към славата и успех, който е нетраен. Той свършва с прегледа на определена страница от този сегмент и всичко се забравя. Но както винаги казвам, човек сам избира пъти, по който да тръгне. Така е. Така че аз съм се избрала този път и чувствам се не само щастлива. Щастлива е малко да се каже. Нищо не е да се каже щастлива, аз се чувствам потребна. Както каза наскоро един полицай, който работи на кръстовище, той е регулировчик. Каза, важно е, когато си на кръстовището, ти да си регулировчик, да определиш на къде да тръгнат всички. Така че и в живота е така. В смисъл, ти си избираш посоката на къде да тръгнеш. А казвам, тя е доста по-трудна от всички останало, особено в това комерциално време, в което живеем. Но освен щастлива и късметлийка в живота, че работи това, което обичам да правя и че дарявам радост на хората, пак казвам, усещането е, че ти се чувстваш потребен на някой. И то като, нали, и тази година в Арена Армеец, като видях колко хора, казвам, е добре, още си потребна на тези хора и те имат нужда от контакта и от всичко това, което се случва. Предстои ли сега през 2016 година, особено сега пролетта, тя дойде и малко по-рано, да попътуваш в страната, в чужбина, ако имаш така покани и участие? Ами тази година имахме доста покани от Съединените щати. Трябваше да пътуваме там май месец. При българите зад граница? При българите зад граница близо 10-15 концерта. Искахме да се организират. Започна една добра организация, но се оказа, както винаги, нашия път е много труден. Защото аз никога не пътувам сама. Да. Дори и в Америка аз искам да отида. Може да е минимален състав, но трябва да бъдем с танцьори. Дори с костюми, декори. И се оказа, че в Америка
освен Слави Трифонов, който направи един или два концерта, там, извинявам се, може и да бъркам, друга голяма формация не е била. И много трудно става организацията на повече от двама или четири човека да организират. Mm-hmm. На някои места така се получиха, не можаха да се организират нещата, но това като идея си седи, просто се оказа, че трябва по-дълго време да се подготвят за нашето участие. Е, в крайна сметка, да, като отивате, трябва да е шоуто пълно. В интересни сната, аз все още не съм била в Америка. Оказа се, че почти всички наши горбачи, емигранти нас ни познават и ни очакват. Нали, пак казвам, предполагам, че до година, живот и здраве, по-рано ще започне организацията и ще осъществиме това турне. Живот и здраве, на есен мислим Италия, Португалия, Испания, сме го замислили, там също има голями български общности, защото на мен все не ми остава време да пътувам в чужбина. Що се отнася до България, винаги си имаме концерти, било по повод празниците на общините, сватби и така нататък. Между другото, искам да ти разкажа една история. Наскоро видях в социалната мрежа приятели, които доста дълги години живеят зад граница, бяха се събрали на Рекия, на Шопска селата и познай коя телевизия вървеше по техния телевизор. Не, предполагам, че Фолклор ТВ. Точно така, Фолклор ТВ. И викам, тези ги е ударило на носталгия и на, и на това, което примерно в България го има, а в Съединените американски щати примерно го няма. Да, знаят и гледат денонощно всички песни, кой къде и така. Това също ме прави и потребна, пак ще кажа, защото във всеки дом ние даваме шанса или хората, когато имат нужда и от потребност от българщина, ние сме като едно островче на спасението. Когато от всякъде бълва нещо, бълва и в един момент главата ти изпушва. Не знаеш кой е крив, кой е прав, особено в последно време. 100 гледни точки, всичко е така в държавата. И в крайна сметка имаш нужда да идиш на едно хубаво островче с български фолклор, което ние се грижиме той така да бъде красиво и ония красив, паралелен на нашия свят. Аз така го наричам. Той съществува, но е паралелен и той е красив. Той е така пъстър, само положителна енергия. Така че миналата година на 3 март бехме в Германия, в Берлин. Там празнувахме заедно. Там отбелязахме 3 март пред нашата българската общност. И преди 3 месеца ми се обади едно момиче и казва: аз ви гледах в Германия и ще дойда да се омъжа в България. Аз съм от Златоград. Моля ви специално, за да бъдеме пак българи. Така че живот и здраве, май месец ще бъдеме. Е, страхотно. Така тя ще си дойдат и от Германия. Дайте да направим тук в студиото едно интервю. Много млади хора, между другото, се връщат от чужбина. Когато са ни гледали, се връщат от чужбина и искат да се оженят точно по български обичай, точно с нашите песни и така, което показва... Между другото, тази традиция се завръща с пълна сила все повече и повече. Да. И то от младите хора, които са в чужбина и са усетили какво значи да няма онази българщина и онази топлинка, която... Да усетят стерилността, защото там нещата са стерилни. Абсолютно. Докато тук нещата са традиция, наслоявано през годините. Да, хубаво е. Аз обичам да бъда в България точно заради това. Колкото и трудно да живееме, тази стерилност все още няма. И много ми се иска да нямаме тази голяма стерилност, а да си остане онова красиво, балканско, топло чувство. Когато работиш, работиш. Когато се веселиш, се веселиш. Сега следващата песен за балканското чувство и за всичко, което поражда музиката на Николина Чикърдъкова. Shoren chor
Такова извисяване на сцената само в древен Египет съм виждал сега за първи път в Арена Армеец. Уникално. На какво те така вдигнаха на сцената? Натъпан. И те всъщност ме изнасят натъпан. Първите години, така, когато вече станах популярна в зала 1 на НДК и когато бех по-млада, освен че ме носеха натъпан, аз се изправях права върху него и главата ми идваше някъде на 3 метра. И не ме питай как съм се чувствала, но бех млада. Сега им казах, никой да не си е помислил, че ще стъпя върху тъпа направа. Казвам, трябва на хореографа и на колегите, казвам, ще се задоволите с изнасене на тъпа. Както казваш в една реклама, доста съм поиграла. Да, май повече съм потанцувала. Да, точно така. Така че вече всяко нещо пак ще кажа с годините си. Връщаме най-хубавите неща от годините назад, но идва при нас едно ново младо поколение, което не знае какво се е случило назад във времето. Той е като нашата история. Ние не моли го кажем, така. Не покажем ли какъв е смисъла хубавите неща да бъдат забравени. Така че ние възстановихме една постановка от преди 15 години. И за новото поколение тя беше... А просто те нямаха думи да изразят това, което виждат. Това по вашия край ли, в Гоце Делчев? Да, разбира се. Знаете ли, това е символа тъпа на кларинетите, зурните. Това са характерни за нашия край. И то малко по-рано се пее Неврокопска, мома в Неврокоп шетала. Това съм аз, нали, момата минала вече, нали, моминството, но все пак символа на чистотата, на красотата. Във всяко нещо търсиме някакъв смисъл и символ, който да има. Добре, да чуем последната песен, която така ще ни създаде настроение. Все пак днес е 4 марта. Пийкуме за всички, които си я пожелаха в изпълнение на Николина Чикърдъкова. Останал се ние да се хванаме на хорото, но това ще го направим следващия път. Аз те поканих на 17 декември и ти не дойде. Ти не дойде, да. Аз те чаках както ще пееш една песен. Поканих те и в Гоце Делчев да дойдеш поне право хоро да научиме. Трябва, наистина трябва, защото, както видяхме, и е момент, в който ти се иска, не можеш. Така че е хубаво човек ще да се научи. Ще направим нещата с тебе, ти ще ме предразположиш и съм сигурен, че ги научи всичките хора. Неврокопските хора, всичко това свързано с Гоце Делчев, ще успея да го науча. Добре, вървим към финал. Ще ми се
нещо по-оптимистично да кажем на хората, защото финала на нашия разговор, той разбира се е отворен. Ние ще имаме още срещи, но какво да им кажем на хората? Поканил си за пореден път най-големия оптимист при тебе. Аз ще си остана най-голямата оптимистка. И предишния път го казах и сега. Каквото и да се случва, аз винаги вярвам, че утрето ще е по-добро. Аз винаги вярвам, че тези пълни зали в Арена Армеец след нас, ние възпитаваме последователи. Поне в областта, в която можем да работиме, да съхраняваме българското, ние ще го правим. И както казвам, докато ми име, това ние ще го работим, ще пеем българските песни, ще помниме българската памет и всичко хубаво, което се е случвало и всички онези герои, които сме ги имали, по-често да ги споменаваме, за да бъдат ярък пример, че ги е имало точно тях и да се опитваме поне малко да правим саможертви в името на останалите. Така че аз ще бъда вечният оптимист. България ще е бъде при всички положения. България ще е бъде. Достоен финал на нашия разговор с певицата Николина Чакърдъкова. Още хубава музика и добро настроение. Разбира се, очаквайте в всяка сутрин. А ние ще се видим отново с вас на 7 март, когато всяка сутрин продължава с различното събуждане и свежият полъх на всичко това, което се случва в деня и неговото развитие. Така че останете с нас. Канал 3 винаги е избор, който си заслужава.